Капсулата Колонум подпомага възстановяването на чревната флора и чревната стена с мощта на 11 активни съставки. Съдържа фибри, пектин, растителни екстракти и билки, стимулиращи храносмилането, които взаимно усилват ефекта си и подпомагат храносмилателната ни система в процеса на пречистване и намаляване на възпаленията. Препоръчваме прием на капсулите Колонум, ако се храните с ниско съдържание на фибри, ако желаете да отслабнете, ако имате синдром на пропускливите черва, ако чревната флора е нарушена, както и при чести диарии, наред с други случаи.